простичка част от града с стари сгради вляво и една нова постройка тук вдясно. Улицата се казва на стара къщичка, гледай как ми харесва тия, браво. Много ми харесва така. А има място и за паркинг, градинка. Супер. Значи това е последващо видео, може би от 15 до 20 някъде, от поредицата Виктория Коуч, централната автобусна гара в Лондон към Чанел тунел, или по-точно до излизане на основния автобан, който води към влакчето на Чанел тунел, т.е. на Ла Манша. Тук е малка пауза. Ето е пак Сан Кристал A20 Channel тунел, Blackwall тунел, но посоката ме е направо.